Та беше при 3-4 дни това бати глупавство. Не бе, он е през деня, опак обяснява, вика, аз исках отдясно да изпреваря една кола. Вика, знам, че има ремонт, ама си мислех, че е равно. И той, нали, има такива разпънки, да държат да няма свличане. Една дебела шина, беше я взел челно тази шина, му откъснала рейки отдолу и оттам на една страна в изкупата беше намачко и Мерцедес. Шофьор ще нека сигурно, откъде да го знам. С класата майка си еба. И така. Хубаво, айде звъни като се прибереш, пиеме кафе и да видим нещо много ли да действаме, че нещо много затъват нещата. Айде. Ало, много говорите вашето семейство. Ми звъна на Иво, говоря, после звъна на тебе, той ти говориш. Сега него го преслушах, сега и тебе ще преслушам. То... Искай да знам, добре, трябва да е. Що ме не питаш? И правиш ник. Скоро предвиждам камера за автомобил, 4 камери, дето директно следи през интернет. Може да ми станеш първия клиент. Това бързи въпрос, чакай само, стой малко. Той, че има гадни купи с една Лада Нива на всичко сгоре с врачански номера. Може ли да ти пратя един PDF гаден, корейски, в смисъл много шибано конвертира. Търсачката не работи в него. Също се получи и при мене между другото. Когато отгоре от дрова конвертирам в PDF